Добър ден. Добър ден. Господин президент, проблем ли е за НСО предвижването ви с личен автомобил? В какъв смисъл дали е проблем? Нямам проблем. Организацията на охраната ви? Моята охрана се функционира съгласно всички правила за НСО. Но не знам дали ви прави впечатление, че с вносителят на законопроект, с който ни се отнеха автомобилите на моята администрация, в оценката за въздействие е записал, че промяната не води до допълнителни разходи. Вносителят от ново начало. Същото това ново начало вчера разпореди спешно да се отпуснат финансови средства за закупуване на автомобили за президентската администрация. Това лошо ли е? Защо? Вие как го разбирате това? Си много ги жалите, как го разбирате това? И аз се надявам, че опитният Борисов ще обясни на ментора си, че държавата не е детска игра с колички. Защо непрекъснато обиждате Борисов? Не е ли грозно от ваша страна да се опитвате да го изкарате марионетка на Пеевски? Глупаво е това и е грозно от ваша страна. За вас също се говори, че сте марионетка на генерал Решетников. Това ли да повтаряме непрекъснато? Вие ли ще говорите, ако искате аз да говоря? Застанете тук и няма проблем. С удоволствие ще ви отстъпя моето място. Как коментирате случващото се в държавата и труса във властта и заявката за преформатиране на управление? Първо, аз не искам да говоря преди да видим резултатите от съвета за съвместно управление, но е видно за всички, че управляващите са в парализа и чакат санкционираният за корупция по Магнитски политик да ги уведоми дали ще ги бъде. Виждаме, че правителството го е страх да заседава, парламентът го е страх да събере в кворум, докато същият този политик не им разреши. Само вие сте безстрашен, но не давате пресконференции. Дайте една пресконференция за Боташ. Да разберем всичко от начало до край за Боташ, господин президент. В какъв срок ще може тези коли да стигнат до администрацията на президентството? Вижте, явно това е представата за държавност на някои хора, които виждам, че в същото време те, като мнозинство в парламента, не искат да слизат от лимузините. Моята администрация ще продължи да изпълнява функционалните си задължения с личните усилия на своите служители. Що се отнася до обществени поръчки за коли, за гориво, за гараж, за сервис, такива няма да правим. Защото резултата от тях можем да очакваме чак за следващата администрация, не за моите. И аз не искам да предрешавам избора на тази следваща администрация. Тя може да има съвсем други предпочитания. Господин Радев, кой е Александър Яков, от когото сте купили тази Шкода на 14 октомври? От кого сте купили тази Шкода? За вас една стара Шкода ли е проблема в държавата? Защо сте купили стара Шкода? Защо от Александър Яков? Не мога да ви кажа, това ще реши господин Пеевски. Господин президент, няколко думи за проверката на КЗК. Искам първо да кажа, че процедурите за закупуване на оборудване по българската Коледа са по абсолютно ясен и прозрачен алгоритъм. С комисия от инженери от Военно-медицинска академия и професори от Техническия университет. Под наблюдението на експертният съвет, който обхваща водещи педиатри от цялата страна и също така БНТ и Нова телевизия. Така че през годините е имало и други такива обжалвания. Те винаги са печелени от българската Коледа и аз тук нямам никакви съмнения. Това са рутинни процедури, но тази година някой иска да направи от тях сензация с негативна конотация за президентската институция. Нищо такова няма да се получи. Аз по-скоро очаквам друг въпрос. Защо вие не питате тези, които трябва? Защо всяка година 550 деца разчитат на българската Коледа за животоспасяващо лечение? Защо и тази година Здравната каса отказва животоспасяващи лекарства на тези деца и техните родители трябва да разчитат на благотворителност? Ето това са истинските въпроси, когато говорим за българската Коледа и за нашите деца. Вие защо не отстъпите от бюджета на президентството за лечение на деца? Години познава Пеевски, има разбиране и когато той каже нещо, Борисов изпълнява. Изобщо не ме изненадва. Те са просто едно цяло. Благодаря ви.